Второто най-важно нещо са кориците. Ще ви дам пример с моят канал за автомобили Revs. Първото и най-важно нещо. Трябва да имаме текст, който загатва, привлича. Тоест, вижте това най-гледаното клипче. 99% от хората не знаят това. Ма кое е това? И виждаме как отстрани имаме някакъв фар, нещо като ромб, и това нещо по себе си ни кара да кликнем. Първите 3 секунди подчертават самата корица. Препоръчвам ви да я правите ръчно. Можете снимчицата да си направите с изкуствен интелект, и тези 3 с изкуствен интелект, после да си направите текста ръчно. Друг интересен начин да си направите корица е от самото клип. Виждате ето това. 100 000 тона. Ама какви са тия 100 000 тона? И тук подчертаваме, виждате, на хиляди сме го направили по-голямо, нарочно сме го избрали така, за да може да подчертава. Какво е това голямото, дето задвижва гиганти? Това е целта. Да има нещо, някакъв текст, който да привлича, и отзаде на кадъра да се вижда този герой на видеото, който подчертава и кара човека да кликне върху него. Пример за лоша корица е ето това, защото има прекалено много текст, няма нещо, което да загатва. Написали сме една камара текст, който почти никой няма да го чете. Ще се набият първо тези по-цветните думи. Затова е хубаво да подчертавате с някакъв цвят. Аз примерно съм го правила с шарен, но вие можете да си изберете примерно жълто, синьо, в зависимост какъв е вашия бранд. Нашата тема е героя на видеото. Това, което е интересно във видеото, стремете се да го правите интересно. И текст, който подчертава, подтиква човека да се зачуди и да кликне. И първите 3 секунди на видеото всъщност определят успеха на самото клипче. Това е за кориците. Това бяха едни от най-важните основни компоненти. Разбира се, може да съм пропуснала някой, но вие също ще придобиете ваш опит. Ако искате да видите как това става на практика, последвайте ме, защото в следващото видео ще ви го покажа безплатно.